Здравейте! Казвам се Радина Кръстева и съм създател на косологията. Първата наука и професия, посветена изцяло на косата и скалпа. Създадах я, защото видях нещо, което се повтаря при всички жени. Безброй продукти, безброй опити, а проблемите остават. Косопад, омазняване, увредени дължини, това не се решава с сляпо пазаруване, а с точна диагностика. Косологията обединява знанието за анатомията и физиологията на косата, терапиите, които реално работят, и професионалното обучение за експерти. Тя е за онези, които искат повече от подстригване, искат наука, грижа и резултат. Моята мисия е ясна – да върнем вярата на хората в косата им и да издигнем професията на едно ново ниво. Защото косата не е просто аксесуар. Тя е рамката на лицето, първото, което виждат хората в нас и най-силната ни корона. Подкрепете ни и четете повече на Adira.bg.